Яница, намираме се пред твой уред, който е Power Plate се казва. Знам само, че с такъв уред много от световно известните звезди стягат телата си. Какво представлява той? Ще ни разкажеш ти. Както виждате, този уред е една платформа, всяка своята същност представлява, вибрираща платформа. Вибрацията, която излиза от нея е 3D вибрация. Тя се създава в края на 20 век, през 70-те години, за да се стимулират мускулите на космонавтите, когато са горе в космическото пространство. И така те да поддържат добра спортна форма и физическа форма. Уредът се патентова, той е сътворен от руски учен, продава се патента и така машината достига своето съвършенство до този вид. Да, наистина не само звезди го използват, но и много спортни клубови и тимове, световно известни. В Галатасарай, Чикаго Булс, Челси имат специална тренировка на такъв тип уред всички футболисти и състезатели, защото главната му способност е много да вдига силата. Това е главното нещо. Също така, една от привилегиите на уреда е, че за много кратко време тя много добре вибрацията стяга формите на тялото. За колко кратко време? От мои клиентки забелязвам, че на 7-то посещение на уреда, естествено при една тренировъчна програма 3 пъти седмично, това е оптимално добрия вариант. След 7-то посещение започват да виждат промените в тялото си. На колко време продължава една тренировка? Тренировката трае половин час, като първите посещения естествено са около 40 минути, защото клиента е неориентиран, малко объркан от вибрациите, от самата тренировка. Тя е нетипична тренировка, затова са необходими от 30 до 40 минути и след това за 30 минути се постига оптималното натоварване. На мен този уред ми напомня на фитнес уредите. Каква е разликата обаче от тях? Самата вибрация, 3D вибрацията, скъсява мускулната група, за която работим от 20 до 50 пъти в секунда, в зависимост от степента вибрация, на която е пусната машината и естествено подготовката на човека. Правим по-малко бройки натоварване, отколкото при фитнес уреда. Повторенията са по-малко, но за сметка на това машината работи пряко върху мускулите. И тялото се стяга по-бързо. Стяга, натоварва, натоварването се усеща още след второто, третото упражнение. Тук обстановката е много уютна, даже чуваме и така релаксираща музика. Имаме си и модел, който демонстрира част от упражненията. Какво включва едно такова упражнение? Една тренировъчна програма в първите дни на посещението включва абсолютно комплексно цялото тяло, като започваме с леко загряващи упражнения, подготовка на тялото за по-съществените упражнения, след което идва естествено натоварващата аеробна част или кардиотренировката. Тая кардиотренировка измаря хората. И след това почваме да работим отделно по мускулни групи, горна част, долна част, коремна преса и времето приключва. Накрая на тази тренировка има така десерта на програмата, едни масажиращи упражнения, които са много приятни за всички. Всички много ги предпочитат. Точно тия масажни упражнения се правят на най-високата степен вибрация, тялото е в покой, не се изисква натоварване, отпускат напрегнатите мускули от вече направената тренировка и действат антициолитно върху определените части на тялото, особено упражнението. Това, което аз чух като отзив от този уред, когато разбрах, че има такъв в нашия град, беше, че освен борбата с целулита, стягането на тялото, той действа и релаксиращо на целия организъм и успокояващо също на нервната система. Да, все пак това е
уред, който действа върху цялото емоционално състояние на тялото. Всеки един спорт действа така успокояващо. Какъв е интересен на Добричли? Вие сте отскоро тук. Да, да ви кажа, аз съм много доволна от посещаемостта на този уред. Наистина хората се запознаха и го посещават с удоволствие. Има клиентки, които го посещават откакто е купен до този момент и предполагам ще продължат, защото той им спестява първо много време. Може би усещат и резултата. Резултата мотивира посещаемостта. Къде могат да ви открият? В Арт-център Палитра. Това е втория етаж на ЦКБ, бившия паричен салон на Добруджанска търговска банка. Могат да ми открият по всяко време на деня. Съм тук, ако случайно не съм в помещението, телефон за връзка имам. Иначе Арт-център Палитра е мястото, където могат да направят контакт с вас и може би трябва да имат предварително записан час, защото повече от един човек не може да се възползва. Така, индивидуалността на този уред е също предимство за много хора. Тренировката се извършва само с записалия час и мен. И няма странични хора, които да наблюдават неговия процес на работа. Затова за много жени в определена възраст или при проблемни килограми това също е голям плюс. Вие защо решихте да се занимавате с този вид дейност? Аз на този уред съм тренирала във Варна и беше много интересен за мен. Впоследствие дойде идеята да го закупя и започна да се занимавам с него. Добре, искам да попитам сега и тя е треньорка при теб. Помага, това е моята помагачка, Меги. Има страхотно тяло и двете изглеждате чудесно. Да кажеш на нашите зрители, този уред ли е причината да изглеждате така? Отначало аз подходих малко скептично към него, защото човек, когато не го е пробвал и не знае какъв може да бъде резултата, но след първата тренировка, която ми направи Яни, аз се убедих в нейните думи, не само в нейните, във всички, които чувам. Отзивите на жените, резултата е видим. Погледнете фигурата на една майка с 2 деца. И можем да кажем и да потвърдим не само с думи, но и визуално, че наистина уредът е страхотен, спестява време, пари и особено притесненията на повечето от жените и мъжете, които искат индивидуално обучение и тук това им струва много малко. Може би е по-дискретна и самата обстановка. Точно така, много приятна обстановка. Индивидуалното обучение винаги е привличало много клиенти. Добре, благодаря ти. Аз казах в самото начало, че много звезди са се възползвали от този уред. Ти спомена много отбори, където използват такъв. Да споменем за Мадона. В интернет пространството се твърди, че тя тренира изцяло на такъв уред. Предполагам, тя има и други индивидуални тренировки, но да, тя се поддържа формата с този уред и той точно нашумява като влечение в спорта точно покрай нейното име. Но и други звезди правят своята фитнес тренировка върху този уред. И само накрая в заключение да кажем 30 минути 3 пъти в седмицата е достатъчно, за да изглеждаме по този начин, както ти. Достатъчно за постигане на добър оптимален резултат. Да, за нищо. И аз благодаря.